Тук сме цифри, много делови сме. И в живота да се справиш, трябва добре да ни познаваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ние пък сме цифри, много делови сме. И в живота да се справиш, трябва добре да ни познаваш. Ние пък сме цифри, много делови сме. И в живота да се справиш, трябва добре да ни познаваш. Нас грешка няма, макар и да сме малко, работата ни е голяма. Точни, нас грешка няма, макар и да сме малко, работата ни е голяма. Ние пък сме цифри, много те лови сме. И в живота да се справяш, трябва добре да ни познаваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ние пък сме цифри, много делови сме. И в живота да се справяш, трябва добре да ни познаваш. Ние пък сме цифри, много делови сме. И в живота да се справяш, трябва добре да ни познаваш.